Някакви въпроси? Добре, лектина не е ли част от основните аминокиселини, които човек би трябвало да приема? Да. И те служат за изграждане, възстановяване на организма и като цяло за подобряване на физическото състояние. Значи левцина е важен. Без прием на левцини няма как. Но има... тук ставаше въпрос за престимулиране на растежа. Престимулиране на МТО. Примерно какво се случва? Мога да ви покажа научни изследвания някой друг път. За какво се случва примерно с кръвносен съд, който е престимулиран поради МТОР. От вътрешната страна клетките по стените на кръвносната съдове стават по-лепкави. И това спомага за натрупване на плаки. В черния дроб, престимулиран на МТОР, fatty liver е на английски, на български... Запластял черния дроб. Да, окей. Okay. В много, много органи на тялото престимулирането на МТОР води до растеж и стимулиране на растеж, който не е регулиран. Всичките видове рак също са свързани с нерегулиран растеж, извън регулация. Така че МТОР е необходим, но на определен ниво. Когато отидеш нагоре, вече е проблем. Затова е нужно да има някаква стимулация на МТОР, но и спирачки в същото време, за да не се засили твърде много. Тоест всичко е баланс. Балансът е ключов. Какво е баланс? Само от мисъл лечен продукт ли си набавяем това? Моля? Само от мисъл лечен продукт ли си набавяем? Значи левцин има и в много други храни, например, в бобовите левцина е 10 пъти или малко повече от 10 пъти по-малко като концентрация. Не само левцина е стимулатор на МТОР, примерно аргинин също стимулира МТОР, но много по-малко от левцина, но левцина е основният стимулатор. Това, което има научни изследвания, ако се блокира примерно, ако се ограничи приема на левцин, това е като все едно се ограничили всички други аминокиселини, това е много регулирано долу МТОР.